Представете се накратко. Здравейте, аз съм Георги Унгузов. Аз съм Светла Унгузова. Партньори сме на LR Health and Beauty. И Геш Георги Детеринов ми е съученик. И приятел. Нещо. Какви са впечатленията ви от финансовия семинар на Together? Първо аз ли да започна, като дам. Значи, впечатленията ми от семинара са, естествено, много приятни. Но ако трябва да конкретно да споделя какво ме е впечатлило, най-напред, като първа стъпка, добих много реална представа за защо обществото ни е в това състояние, в което е в момента. Което пък от своя страна ми даде възможност бързичко и кратко да си отговоря на въпрос това ли е, което искам за своя живот и живота на най-близките си хора. Естествено, отговорът е не. Съответно, с напредване на семинара аз добих изключително кратка, ясна и последователна представа за това как трябва да... какви действия трябва да предприема, как трябва да планирам нещата в живота си, за да са в пълна хармония с моите лични приоритети. Да постигнеш това, което искаш. Което в крайна сметка, да, би следвало, тренирайки тези стъпки, тъй като на теория е лесно, но всъщност важно е какво правиш на практика. Тренирайки тези стъпки да се науча да постигам нещата, които искам, по възможно най-бързия начин. Жоро, ти какво взе от семинара за себе си? Понеже ти си млад, може да кажеш, ти на колко години си? Което не е, това, което ще запомня за цял живот е с спестяването на 10% минимум от доходите ми, които да ги инвестирам в неща, които ще ми донесат повече средства. И да следваш стъпките? С дългосрочните си финанси. Да, защото и трябва да се действа, защото ако не действаш и само знаеш, нищо няма да постигнеш. А смяташ ли, че семинарът ти е спестил време, като ти е дал по-цялостен поглед върху живота ти? Ми да, доста време. Ми спестил със сигурност. Помогна ми за много неща, да си задам въпроси за различни неща, които ме интересуват и си отговорих на неща. По принцип, тук бих искала да спомена и два много ценни подаръка, които изключително много ценя и които се превърнаха в настолна книга и помагало за нас. Всеки ден се слуша. Първото е книгата Най-богатия човек в Вавилон. И второто е аудиозаписа, който е с най-странната тайна. На света. Смятам, че и двата материала уникален. Перфектно допълват впечатленията ни от семинара и в така бих казала в кратък и много приятен вариант подпомага то тренировъчен процес човек да обърне начина си на мислене, защото докато младите хора имат, те са бял лист, или ако трябва да се сравнявам с вас, аз съм от поколение, което определено носи доста тежка раница на гърба си. За да я сваля, ми помагат точно такива тип тренировъчни, ежедневни ритуали, да речем, свързани с тези два инструмента, които наистина много помагат. Аудиокнигата я слушаме всеки ден, поне поведнъж. Най-странната тайна на света. Да. Преди лягане на малко. На колко години смятате, че е най-добре човек да посети такъв семинар за управление на личните финанси? Колкото се може по-рано. Колкото се може по-рано, да. Но пък не е хубаво и да е много рано, защото не е сигурно дали ще го разбереш. Е, в момента, в който имаш вече проявен интерес към начин на мислене, към самостоятелно планиране, такава среда. Е хубаво да отидеш вече и го посети. Намираш начина, но никога не е късно. Независимо каква е цената и... Добре, има ли още нещо, което искате да споделите? Много ти благодарим за това, че ни показа тези неща. На теб и на целия екип. Да, на целия екип. Аз съм най-вече изключително... на Пламен и Велин. Изключително съм впечатлена изобщо от средата. Хората, които срещнах там. Начина им на мислене,
други неща, които в последствие разбрах за допълнителни проекти, които правите, нямам думи. Благодаря.